Започваме с гурото на дълголетието. Доктор Валтер Лонго създава така наречената диета, която имитира гладуване, а всъщност е хранителен режим, който осигурява ползите от гладуването без пълното лишаване от храна. Петя Желева ни среща с него. Здравей, Петя! Здравей, Лора! Той твърди, че с няколко дни хранителен режим можем да подмладим имунната си система, да свалим биологичната си възраст с години и да направим клетките си по-устойчиви на болести. Наричат го папата на дълголетието и ученият, който иска да премахне думата старост от речника. Доктор Валтер Лонго е създателят на диетата, имитираща гладуване. Автор е на световни бестселери и доказва в лабораторията си, че можем не само да живеем по-дълго, но и да бъдем по-здрави, по-млади и по-красиви. Доктор Лонго. Роден сте в Италия, обичате хубавата храна и музиката. Как започна пътят ви в търсене на вечна младост и здраве чрез гладуване? Започнах да се занимавам с стареенето много рано, още във втори курс в колежа. Тогава бях студент по музика, но реших, че повече ме привличат изследванията на стареенето и преминах в катедрата по биохимия. Част от мотивацията ми дойде от семейството. Аз съм от Италия, но братовчедите ми живееха в Чикаго. Там видях как те развиват диабет, сърдечно-съдови заболявания и умират по-рано. Това много силно се запечата в съзнанието ми, защото италианските ми роднини със същите гени не боледуваха така. Какво установихте? Защо въпреки гените едните боледуват по-често? Трудно е да се каже със сигурност защо. Начинът им на живот изглеждаше сходен. Майка ми и баща ми в Италия не спортуваха повече от американците, но диетата им беше съвсем различна. Американското семейство консумираше често сладки напитки, десерти и много месо. Диетата им беше далеч по-малко регулирана. Имах усещането, че им е позволено да ядат каквото поискат, като децата. Затова толкова много от тях бяха с наднормено тегло, а някои с напреднал диабет и сърдечно-съдови заболявания. Тоест, един и същ фон, но различни диети. И да, мисля, че това повлия на избора ми да изучавам стареенето и биохимията. Преди повече от 10 години създавате революционна диета, имитираща гладуването. С какво тя е по-различна от останалите видове гладуване? Диетата, имитираща гладуване, няма нищо общо с традиционното гладуване. Тя не е просто въздържане от храна, а внимателно определя кога се прави, колко дълго, колко често и с какви съставки. Идеята е храната да се превърне в лекарство. Лекарство в кутия, но създадено от истинска, здравословна храна. Целта на тази диета е да въздейства на различни органи и системи, като ги прави по-млади и по-функционални. Какво се случва с тялото и мозъка ни, когато гладуваме? По време на гладуването организмът постепенно изчерпва запасите си от гликоген в черния дроб, основния бърз резерв на глюкоза. След като тези запаси се изчерпят, метаболизмът преминава към липолиза, изграждане на триглицериди до масни киселини. В черния дроб масните киселини се превръщат в кетонни тела, които стават основен енергиен източник за мозъка. Така, при продължително гладуване, мозъкът преминава от използването основно на глюкоза към използване на кетонни тела, като основен източник на енергия, за да функционира. А вие лично как се храните? Следвате ли собствените си препоръки? Да, следвам всичките си препоръки. Храня се по диетата за дълголетие, която е по-рестриктивна средиземноморска диета. Освен това, практикувам 12-часово ограничено хранене. Например, ям само от 8 сутринта до 8 вечерта. Диетата, имитираща гладуване, правя няколко пъти годишно. Разбира се, спортувам, правя физически упражнения. И последният много важен стълб е сънят. Старая се да спя по 7,5-8 часа на нощ. Не практикувам други по-екстремни форми на гладуване. Единственото допълнение е, че често пропускам обяда. Какво мислите за децата и храненето? Младите хора днес се хранят с изключително много преработени храни. Какво ще посъветвате родителите? Да, децата днес консумират много ултрапреработена храна, но също така ядат и прекалено много храна като цяло, особено нишестени продукти, паста, хляб, картофи. Приемат и много повече протеини, отколкото преди 30-40 години. Всички говорят за протеините,
като за нещо много здравословно, но всъщност те могат да стоят в центъра на много проблеми, включително ускоряването на процеса на стареене. Едно от най-значимите ви проучвания показва, че диетата, имитираща гладуване, намалява биологичната възраст с години. Как е възможно това? Да, доказано е, че 3 цикъла на диетата, имитираща гладуване, намаляват биологичната възраст с около 2 години и половина. Възможно е, защото изглежда, че този режим предизвиква клетъчно препрограмиране. Често се говори за гладуването като път към вечния живот. Коя е реалната биологична възраст, до която според вас бихме могли да живеем? И колко дълго бихме могли да поддържаме човешкото тяло за нормален живот? Мисля, че за хората, които правят всичко правилно в бъдеще, средна продължителност на живота около 110 години би била постижима. Това обаче се отнася най-вече за хората, които се раждат сега и през целия си живот ще следват всички тези правилни стъпки. Гладуването навлиза все повече в съвременната медицина. Споделяте, че вашата диета може да бъде успешна превенция и лечение на сериозни заболявания. Смятам, че диетата, имитираща гладуване, трябва да бъде част от инструментариума на всеки лекар и медицински специалист. Вече показваме, че този режим може да доведе до регресия на диабет и преддиабет, да намали затлъстяването, холестерола, кръвното налягане, кръвната захар и системното възпаление. В книгата ви "Гладуване и рак" говорите за превенцията и ползите от гладуването при някои видове рак. Как се случва това? Когато диетата, имитираща гладуване, се прилага при пациенти, нормалните клетки преминават в така наречения защитен режим. Те намаляват деленето си, понижават метаболитната си активност и се адаптират така, че да устоят на токсичните въздействия. Раковите клетки обаче, заради своите мутации и растеж, не могат да активират този защитен механизъм и остават уязвими. Затова, когато диетата се комбинира с химиотерапия, лъчетерапия или имунотерапия, ефективността на лечението може да се увеличи значително. Здравите клетки са предпазени, а раковите клетки стават по-чувствителни към терапиите. Коя е най-голямата грешка, която хората правят при опитите си да гладуват? Най-голямата грешка вероятно е да се импровизира и да се мисли, че човек знае как да го прави, колко дълго и колко често. Наблюдение показва, че хората, които редовно пропускат закуска, а потенциално и тези, които пропускат вечеря, имат по-висок, дори значително по-висок риск от сърдечно-съдови заболявания. Ако имахте едно просто правило за дълъг живот и красота, какво би било то? Вероятно, редовни цикли на диетата, имитираща гладуване.